7 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 91%, атмосферното налягане е 1006 хектопаскала. По-ниско от средното за месеца и се повишава. До края на деня ще е облачно и дъждовно. Вятърът от северо-исток ще се усилва и до вечера ще е умерен. Очакваната максимална температура е 8 градуса.